Велики народе на Рим, поклон! Аз, Гай Юлиус Цезар Аугустус Германикус, наречен Калигула, четвъртият владетел на Великата Римска империя, имам честа да ви съобщя радостната вест, че назначавам за първи и единствен консул на Рим, консулът, който ще ръководи делата на Великата Римска империя, консулът, който ще командва Великата Римска империя, консулът, който ще решава съдбата на Великата Римска империя, моя любим кон Инцитатус. Аве! Защо предпочетох коня Инцитатус пред всички други достойни граждани на империята? Пред всички благородни патрици и пред всички мъдри сенатори на Рим? За разлика от всички тях, многоуважаваният мой кон Инцитатус не ми е дал досега нито един лош съвет. За разлика от всички тях, многоуважаваният мой кон Инцитатус не се е замесвал в тайни заговори против императора и против държавата, не е участвал в престъпни сделки, не е злоупотребявал с държавни средства, не е заграбвал чужди земи, не се е занимавал с незаконна търговия, не е фалшифицирал избори, не е взимал подкупи от никого, нито е подкупвал някого, нищо не е откраднал, не е убивал, не е лъгал, не е лъжесвидетелствал, не се е подмазвал на никого, никого не е унижавал, никого не е наклеветявал, не е развратничал с чужди жени и не ходи тайно по проститутки. Има ли друг някой между достойните граждани на империята, някой между благородните патрици и някой от мъдрите сенатори на Рим, който да не е извършвал поне едно от тези престъпни деяния? Няма. С тези свои морални качества, конят Инцитатус безспорно стои високо над всички други граждани на империята, над всички патрици и над всички сенатори на Рим. Аве Инцитатус! Аве Инцитатус! Аве Инцитатус!